Искате ли и вашата кола да изглежда така? Свържете се с мен. Това видео го правя, понеже този Maybach дойде с много интересен проблем – варовик. Знаеме, среща се много често навсякъде. Интересното е, че е и по стъклата. Ако имате подобен проблем с варовика, свържете се с мен. Ако имате нужда от пастиране, полиране, керамично покритие или изпиране, или цялостен детайлинг, пак се свържете с мен.